Клуб по художествена гимнастика Беро е завоювал общо 41 медала, от които 15 златни, 10 сребърни и 16 бронзови на провелия се в Стара Загора международен турнир. Надпреварата за Купа Беро се осъществява за 8-ми път в града на Липите и се радва на изключително голям интерес. Участие взеха близо 400 гимнастички. Най-малките възпитанички на клуба домакин се представиха много добре в многобоя. Девойките младша възраст показаха най-новите си съчетания, а една от най-титулованите гимнастички в клуба, Стейси Банчева, се класира на трето място в международното класиране във възраст жени.